Вие сте с новините от 10 април. Добър вечер, уважаеми зрители. Вчера Върховен съд разглежда делото, заведено от Инициативния комитет против изграждането на регионалното депо за битови отпадъци в Самоков. Според кмета Георгиев се очаква да бъде потвърдено решението на Административния съд, което е в полза на общината. Много пъти се гледа делото. Надявам се това да е последната инстанция. Обжалва се решение на Административен съд София град, с което бяха отвърлени жалбите на Инициативния комитет и затова отиде на Върховен. Имаше едно заседание декември, след това още няколко, отлага се съответно процеса, но днес, слава Богу, вече делото отиде за решаване. Изслушаха се всички страни, всички становища и на жалбоподателите, и на РИОСВ, чието ОВОС се обжалва, както и ние се представихме, аз лично отидох на делото и отиде за решаване. Трябва в законовия срок да излезне Върховния административен съд с решение по делото. Какви доводи бяха представени днес от страна на Инициативния комитет и съответно с какво им отвърна вашата страна, имам предвид община Самоков? Доводите чували сме ги многократно за ОВОЗа, как не е бил и професионално направен, колко много пропуски има за мястото, за местоположението, за розата на ветровете, за това, че отпадните води ще отидат в реката и оттам ще отроват и реката, и язовира, и софиянци съответно. Но по всички тези техни съображения ние изказахме своите становища, защото едно от техните беше, например, че не са имали достатъчно възможност да се запознае обществеността с проекта за това депо, което аз категорично не съм съгласен. Знаете, че освен самия ОВОЗ вече колко години се обжалва, имаше дело и за ПУПа, имаше такова дело и за строителното разрешение. Те всички са в полза на община Самоков. Сега се надявам и делото за ОВОЗа да бъде в наша полза, защото така или иначе Върховният административен съд ни допусна предварително изпълнение. Ние по него работим и върват процедурите. Нашите съображения са, че в момента това сметище, което съществува, ние дори не може да си позволим да кандидатстваме, да го санираме, да го затвориме и да се обработи допълнително, защото ние към настоящия момент няма къде да си изхвърляме отпадъците. Трябва да се разкрие такава клетка. Техните съображения, че депото е много голямо, 330 декара, също не мисля, че са основателни, защото ние сега говорим само за една единствена клетка, която е съвсем близо до старото депо и построяването на тази клетка да ни даде възможност да санираме старото депо, каквито проблеми имаме сега с него. Ако съдът отсъди в полза на община Самоков, какво следва от тук нататък? Ако съдът потвърди решението на Административен съд София град, то е в наша полза, от тук натам процедурите, ние затова паралелно върват и процедурите. Ако всичко бъде наред и ги свършиме до края, дано и там няма някакви обжалвания или по-сериозно протакаване, се надявам, че вече ще стигнем и до първа кропка и до реализиране на проекта за депото. Представителите на Инициативния комитет против изграждането на депото са категорични в своето решение да продължат да отстояват позицията си. Категорично заявяват, че това решение трябва да бъде подложено на референдум. Последното нещо, което ни е в ума, е да се отказваме, значи имаме подготвена жалба до Европейския съюз. Освен това, ще направим всичко възможно, всички законови стъпки да предизвикаме референдум, колкото и да не им харесва на ръководството на общината, защото само преди дни бяхме свидетели на късата памет на кмета, като като каза пред телевизия БНТ, че само 10 човека сме против сметищата, напротив над 5000 човека е подписката и 4800 човека група във Фейсбук против изграждане на това място. Тоест ще продължите да се борите, ако все пак депото започне да се изгражда. Не е ли важно вашата работа да бъде да проследите, да бъде направено по всички европейски изисквания и стандарти, така че да осигури безопасност за околната среда и за всички нас, жителите на общината? Не само въпросът е в строителството, а и в стопанисването, в което ние не вярваме. Дори в доклада по ОВОС сегашния, който ние оспорваме по някои показатели и някои груби пропуски, които според мен въобще не са неумишлени. Старото сметище, незаконното сметище, сега съществуващото, отделя 66 кубически метра вредни газове на час. Новото сметище, колкото и да е модерно, ще отделя 600 на час. Така че направете си. Това са цифри, които фигурират в доклада. Направете си сметка за какво става дума. Вие основно протестирате против мястото. Ако то беше променено, но все пак е на наша територия?
Няма проблеми. Въпросът е да не застрашава здравето на жителите на Самоков. Все пак това не е за месец, 2, 3, 5, това е за 30 години, вероятно и повече. Чувствате подкрепата на гражданите все още? Абсолютно. Даже мисля, че е значително повече, отколкото в самото начало. За изборите за евродепутати на 25 май официално документи за регистрация са подали 18 партии, 16 коалиции и 5 инициативни комитета. Документи са подали ГЕРБ, Българска комунистическа партия, Атака, Българска левица, ДПС, Национален фронт за спасение на България, Синьо единство, Бацата, Глас народен, Зелените, Съюз на комунистите в България, Зелена партия, Християн-демократическа партия на България, Партия на зелените, Национал-демократична партия, Българска демократична общност, Българска национално-патриотична партия, Партия на българските комунисти. Регистрираните коалиции са Коалиция за България, Реформаторски блок, България без цензура, КОТ Антония Първанова, Илияна Раева, ОБ, НДСВ, СДП, АБВ, Националистически партии на България Свобода и Либертас България. Инициативни комитети за независими кандидати са се обединили около Виктор Папазов, Александър Сандев, Румяна Огарчинска-Винсенти, Алекс Алексиев и Орлин Каменов-Калев. От днес ЦИК приема документи за регистрация на кандидатските листи на регистрираните партии, коалиции и инициативни комитети. Срокът за регистриране на кандидати за членове на Европейския парламент от Република България е 22 април. В община Самоков вече тече подготовката за предстоящите избори. Днес са взети предварителните списъци за обявяване. Те ще бъдат качени на интернет страницата на общината и ще бъдат обявени по места съгласно заповед на кмета Георгиев. 65 са секциите, в които ще гласуваме на 25 май, включително в болницата и в дома за стари хора. Боровец закрива успешно зимен сезон 2014 на 15 април. През този сезон, според информация от фирма Бороспорт, е запазен броят на туристите в курорта и въпреки топлата зима не е имало сериозен отлив. Независимо от неблагоприятните метеорологични условия е направен достатъчно количество изкуствен сняг и това е създало добри условия за ски и сноуборд през целия зимен сезон. Отбелязан е лек спад на българските туристи, който е компенсиран от ръст на туристи от съседни страни. Увеличени са македонските туристи, туристите от Турция, Гърция и Сърбия. Наблюдава се ръст и на израелските туристи. Спад с 25% има в нощувките на украински граждани. Незначително намаление има и на нощувките от английския пазар, но въпреки това туристите от Великобритания традиционно са най-многобройни от чуждестранните гости, следвани от руските туристи. Наблюдава се увеличение на средният престой на туристите от Великобритания, Русия и България. През този сезон Боровец бе домакин на Европейската купа по ски алпийски дисциплини за мъже, в която участие взеха 90 алпийци от 17 страни. С отличната подготовка и отзиви за състезанието, курортът даде заявка за домакинство на Световна купа в следващите години. Боровец бе домакини на много състезания от държавният спортен календар. Включи се в инициативите "Научи се да караш ски" и Световен ден на снега, чиято цел е създаване на интерес към зимните спортове на децата и младите хора. На 15 април е официалното закриване на зимния сезон. За великденските празници кабинкова въжена линия ще работи за туристи, а при достатъчна снежна покривка ски център Маркуджик и ски център Ястребец ще бъдат отворени за любителите на снежните спортове. Кабинковият лифт ще бъде отворен и за майските празници в периода от 1 до 6 май. Курортът ще очаква своите гости и за летния сезон. Община Самоков обяви конкурсна тема "Зелената идея за моя училищен двор", който е във връзка с 22 април, Международния ден на земята, и 24 май, Ден на българската просвета и култура. Конкурсът е за оригинална идея, свързана с училищния двор. Проектите могат да включват идеи за цялостно обновяване на зелените площи в дворното пространство на училището или изграждане на тематични кътове. Билкова градина, алпинеум, лабиринт от жив плет, композиция на растителност от флората на Рила, цветни лехи и други. Проектите могат да бъдат представени в графичен вид, скица, чертеж или маркет, изработен 50% от естествени материали, както и количествено-стойностна сметка. Право на участие индивидуално или колективно имат всички ученици от училищата. Победителят в конкурса ще бъде определен от жури, съставено от специалисти на община Самоков. Крайният срок за предаване на проектите е 20 май. Всички представени проекти ще бъдат класирани и участниците ще получат грамоти. Съдействие при реализиране на проекта ще получи най-доброто предложение. От началото на годината в община Самоков са регистрирани едва 13 кучета. Съгласно наредба за регистрация, стопанисване и контрол на кучета и овладяване на популациите от безстопанствени кучета в региона,
Всеки собственик на куче е длъжен да го регистрира, а за новозакупените регистрацията е до 30-дневен срок от закупуването. Регистрацията на кучета е двустепенна и включва ветеринарно-медицинска и административна регистрация. Всеки собственик на куче домашен любимец го декларира в дирекция местни данъци и такси. Въз основа на извършената регистрация се издава регистрационна карта. Годишната такса за притежаване на куче се заплащат от 31 март на текущата година, а приходите от събраните такси се използват за мероприятия, свързани с намаляване популацията и броя на безстопанствените кучета. Следват минутите за спорт. Гаднярите отстраниха отбора на Искра Искрет след победа с 6-3. Срещата по мини-футбол бе реванш от турнира на Шампионска лига на България. Възпитаниците от детска футболна школа на Димчо Маринов спечелиха 3 и загубиха 1 мач. Юношите младша възраст от школата на Димчо Маринов победиха с 2-1 връстниците си от Спортист Своге. Головете отбеляза Слави Митрев. В Драгалевци по-малките от кюстендилския тим самоковски футболисти загубиха с 1-6 от Велбаш Кюстендил. Почетното попадение бе на Теодор Тотев. В турнира Спортна зона момчетата на Маринов, родени през 2004 година, се наложиха с класическото 3-0 над София Спорт след хет-трик на Ивайло Георгиев. Най-малките играха на терена с изкуствена настилка в спортен комплекс Самоков с Марек Дупница и победиха с 6-4 след голове на Ивайло Миланов, Димо Младенов, Божидар Трухаров, Мартин Ярловски и Мартин Николов. С това се разделяме. Приятна вечер.